Thank you.
Това е целта. Така да бъде.
on people. А тя да дига чум, шо не ги спръв да ги губят? А? Италия. Матч! Италия, Хърватия. Знам какво става. Да, не ги там го гледам. Thank you.
А може би дохай метъка на тротуара, разрешава. Thank you.
холандския гимнастик Ерхер Зондерланд. Аз не знам нищо, че бихте него. Но се видях недалеко. Ерхер Зондерланд, the great gymnast. The Flying Dutchman. Достатъчно са, че в момента не разгонват блокадата, така че кротко. Дали? Нищо не са. Какво? Стигнеш? За малко, скоко? Аз съм стигнал на валка на дискусите. Не е да упражнявате репресии, да заплашвате, че ще късате от дискусите. Това е доста грубо и невъзпитано. И не мисля, че да има пустава на вътрешните работи. Стой кротък. Махам кротък, обаче ти правят агресия. Ами изнервите си и тебе да те плясват. Там и ти ще си изнервите. Да, знам. Но третирал съм много от екипията това. Не, не. Аз съм даже много приятен гражданин, обаче... Обаче хората обичат да ме третират. Какво ли тези? Виж, на това кратко, за какво и да ще стигнеш. Като пресечеш, като пресечеш, като пресечеш. Хайде се, Адонов, скажи ми тъпто, болини. Ще минаваш ли? Не? Не е ли да? Нека. Как ще си това ти бъдам? Не искам да ми бъдам. Не искам, нека си това. Ау, беби. Thank you.
Я го върни, що не е в Мерцедес? Си тръгнал с колело. Къде отиваш? Може да минеш само ако си вест. Не, оттам.
Thank you.
Но,